Братя, бая ви е бил тъй заматъч и стежок. Бе, дей, но аз му напълих добър писат. Бре, звезда. Я, капа, че би ми взели решитве. Кой па това родил? Я, не вим се, госпа Клаудия нам е скоз говорила, а не опървам да се седа, че се хуче. Окей, дей, дей пошеле смс съм да се добимо наки. Да, добра, айде, окнижен си. Да игримо. Marcel, u križenca morva! Слишал да бил тези за мато бая фул тежък. Да. Но кай, че би ми украдна решитве. Да. Дейта Петър, па Матиаш, дейта ви да отдрейто шулски систем. Окей, нотър сме, решитве са все във сборници. Окей, играем мы 20 часа, что нет? На папейла. Three hours later. A few moments later. Миха, аси. It's funny when you die.
Nenad je v zbornici, ponavljam. Nenad je v zbornici, konec. Aha, okej, okay, ja. Gospod Nenad, Neža je padla po stopnicah. Pejte hiter pogleda, če vse vedi. A, pa Neža spet. Скорее всего, там, или там, или там. Давайте пройдемся туда. Dajno mjesto, veš, dio, tada.